Ехо, здравейте, приятели! Днес е 25 декември и е честита Коледа! Честита Коледа! Да сте живи и здрави! Надяваме се, че дядо Коледа ви оставил много хубави подаръци по телхата. Да. Сега, ами през последните 25 дни ние всеки ден ви показахме най-различни клипчета коледни, с които се опитахме да допринесем за вашето коледно настроение, забавление през месец декември, нещо, което се опитваме да правим през цялата година. И много ви благодарим за цялата подкрепа. Искаме много да ви благодарим. Вашата подкрепа наистина ни даваше сила, защото предполагам, можете да оцените, макар и да не правите повечето от вас YouTube канал, че все пак се изисква усилие от наша страна, точно в този щур месец декември, в който се подготвяме за Коледа. Получавахме наистина много приятни, много позитивни отзиви, много добра обратна връзка, наистина. Радваме се, че оценихте това, което правихме декември месеца. Ние го направихме с момичетата, наистина с много сърце, да, много душа вложихме. И с, разбира се, с желанието, което сподели Изи, да ви подготвим за този, може би, най-прекрасен празник в годината, Коледа. И искаме да ви пожелаем... Какво ще пожелаем, Ели? Много щастие, много късмет, много нови приятелства, много да забавлявате през новата година, да пробвате нови неща, всякакви да пробвате да танцувате, да пеете, да занимавате с някакви забавни неща, които ви доставят удоволствие. Контактувайте с повече хора, усмихвайте се. Бъдете позитивни. Да, много позитивни. И просто правете всичко, което ви достава удоволствие. Това е най-хубавото. И да. Да, браво, Ели. Да. Ти имаш ли? Ами, какво да кажа? Бъдете позитивни, усмихвайте се много, добри. Бъдете и... Да, наистина и аз искам да се хвана за твоята последна дума. Бъдете добри. Това е основният смисъл, може би, на този празник Коледа. Най-важния и най-често повтаряната дума, още в първите клипчета си говорихме, още тогава си говорихме за това, че най-споменаваната дума преди Коледа е добро, доброта. Наистина да отворим сърцата си за доброто, да бъдем по-толерантни, също ми се ще да си пожелаем да бъдем по-толерантни към различните и в същото време, да усетим какви сме ние, каква е нашата същност и да бъдем такива, каквито сме, макар и с риск за останалите да сме различни. Най-важното е човек да бъде наистина такъв, какъвто е, да бъде естествен и да... И разбира се, добър, защото аз смятам и вие ще ме подкрепите, смятам, че всички хора са добри. Да, нали? Да. И бъдете различни, да си различен, не е толкова лошо, супер е. Дори много. Не е лесно обаче. Не е лесно. Трябва да сте готови, че не е лесно. Да. Защото когато всичко е еднакво и понякога е скучно, докато бъдете различни. Това е смелост. Това е смелост да си различни. Бъдете смели, пробвайте много нови неща. Да. Да. И най-вече да сте здрави, много щастливи, влюбени, обичани, весели, щастливи, забавляващи се. Да. И всичко най- Хубаво изкарване на коледните празници, посрещане на новата година и този път няма да ви кажем, ще се видим утре, а в следващото клипче. Чао! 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 Чао!